Здравейте, приятели! Вие гледате християнска телевизия Радио Студио Младен Генчев певеца. Аз се казвам Младен Генчев. Специално искам да говорим за целия свят. Виждаме какво става по целия свят. Виждаме каква е логиката. Знаете, че Исус Христос умря на кръста заради вашите грехове. Не искам точно да кажа за нашия свят, как ние загиваме се надолу. Виждаме как света започва да изпропадва се надолу. Ние виждаме колко християни вече започват да изпропадват се надолу. Хора, които не знаят какво е християнството, не знаят какво е Библията. Но хора, рано и късно ще го съзнаят тази грешка. Тази година с моята жена усетихме, че много хора ни раняваха, обиждаха ни, отхвърляха ни. Знаеме колко хора са ни отхвърлили. Но знаете, но Господ не ни е отхвърлял. Бог ни обича. Знаете, че рано и късно ще го съзнаете тази грешка. Бог ви обича. Бог ви обича. Той знае вашето сърце. Дали сте изплашени, дали сте отрудени, обременени. Той вижда вашите финанси, той вижда всичко вътре във вас. Но виждате какво става по целия свят. Виждате света как започва да се изпобръква се надолу, ние загиваме се надолу, ние виждаме. Вие виждате. Хората започнаха да мислят за пари, за финанси, как да се облечат, как да се нахранат. Ние виждаме. Колко християни започват да изпропадват се надолу, не ходят на църква, не четат Божията воля, не искат да четат Библията. Мислят за богатство, мислят за пари, мислят за всичко. Вместо да мислят, че Бог ги обича, че Исус Христос е умрял на кръста заради техните грехове. Той Бог си знае. Той знае вашето сърце. Той знае, че вие сте, когато се грешите, той вече Бог знае какво сте се грешили. Ако сте прелюбодействали, ако сте извъгли някакъв човек или нещо са направили. Защо така говориме? Погледнете света как започва да загива се надолу. Колко хора не търсят небесното царство. И ние загиваме се надолу. Ние загиваме. Колко християни започват да създават от светска музика върху християнска музика. Ние виждаме тази работа. Не е важното какви пари имате, какви коли имате, или какви имоти имате, или какво. Знаете ли? Бог вижда вашето сърце. Знаете ли колко хора имат раково заболяване? Колко хора имат спинт? И само отиват как да си платят, да дават пари на доктор, за да може да ги излекува. Не, тези пари няма да ви помогне. Бог е изцелител. Бог вижда вашето сърце. Бог може да бръкне върху главата ви, върху мозъка ви, върху червата ви и Той може да ви изцели всяка една болест. Знаете, че доктора, знаете ли кой е? Исус Христос. Той може да се изцели от раково заболяване, от тумор, от всичко. Не е важното тези пари, които вие ги имате. Те пари сега в момента ги имате, след това ги нямате. Не може този доктор, който е специалист. Не. Специалист е доктор, който е Исус Христос. Той може да изцели раковото заболяване, тумора и от всичко. Когато уповавате на Господа, когато следвате Неговата небесна пътека, когато вие го следвате и постепенно започвате да следвате Неговата пътека, вие виждате, че Исус Христос умря на кръста заради вашите грехове. Не е важното, аз ви го казвам истината, защото ние изпропадваме се надолу, ние загиваме се надолу. Колко хора сега са аучени, колко хора започват да мислят за себе си, не мислят за другия човек как да му помогне на улицата, ама аз няма да помогна на този човек да му дам някаква вода да пие или да отида да му купа някаква дреха или храна. Няма такива хора. Ние виждаме. Светът започва да се изпобръква се надолу. Ние виждаме каква ни е логиката. Знаете ли, че християнската религия, всичко, което е написано, вече започва да се избъдва. Колко християни започват да се преструват, че са християни, но отвънка извършат омраза.
извършат някаква омраза, завист. Започваме да виждаме колко християни започват да въртат кючеци. Не, аз не ги обиждам християните, но има християни, които са истински, но има, които ходят на църква и само започват да гледат жени, оня па е хубав, оня такъв. Знаете ли, хора, не си позволявайте това да го правите, хора. Всичко, което е написано в 10 Божи заповеди, пише: не дейте да прелюбодействате. Не дейте да мислите само за пари, как да се нахраните душата си, как да облечете дрехи. Парите не може да те промени човека. Знаете, хора, Бог може да ви промени живота ви. Бог може да ви изтерява от раково заболяване. Бог може да даде и работа. Бог може да те благослови от всичко, от храна, от финанси или каквото ще от покрив. Ако вие се молите всеки ден, 3 пъти на ден, ако се молите, Бог ще чуе вашата молитва. И то е доказано, хора. Доказано е. Не само да мислим как да облечеме хубави дрехи, обувки или каква хубава прическа ще си направя в главата си или нещо друго. Не, аз не ви обяснявам, аз ви го казвам истината. С тази жена, с моята жена, който сега ние сме били женени тази година, ние бяхме отхвърлени от хора, които са ни, как да кажа, те само гледат, как да кажа, много хора помагат ни и след това ни отхвърлиха, като не мога да кажа. Наистина, те ни отхвърлиха. Тази година бяхме изпитани с моята жена. Виждаме колко хора са ни отхвърлили. Не ни харесват като човек. Виждат, те не ни обичат. Но знаете ли, че Бог ги обича тях? Не ме интересува тази година, че те са ни отхвърлили. Аз ги обичам. Бог ги обича. Както аз обичам нашите кумови. И Цецо и Петя. Това, че те са ни отхвърлили, че не искат да ни помагат, но ние ги обичаме, защото Бог умря на кръста заради техните грехове. Той всичко се вижда. Всеки човек ще си плати цената. Всеки човек ще си плати цената от Библията, това, което е написано в Библията. В Библията ще си платят цената. И то се е доказано, хора. Това не е шега. Не може ни да си въртиме да си играем с Господа и да си правим как си искаме. Да въртиме кючеци, да създаваме светска музика върху християнска музика, да въртиме кючеци. Виждаме колко хора започнаха да се снимат масата, каква хубава маса са се напълнили с... Братче, аз съм забелязал колко християни започват да се снимат във Фейсбука, как техната маса е пълна с трапеза. Хора, тая трапеза я имате, след това я нямате, хора. Трапезата, вие в момента се хвалите, че ядете и че пиете. Хора, не го правете. Не дейте да правите снимки, че виждаме колко хора си правят видео, че отиват на дискотека, виждаме колко хора започват да се снимат, каква хубава трапеза имат пълна. Хора, това го имате сега, след това го нямате. Знаете ли защо? Библията казва: не дейте да мислите само за лаком гъс. Съжалявам, че така говоря. Знаете, че всичко това, което е написано в Библията, Небесното царство, което е горе, ще имате храна колкото си искате. Не тази... Много хора ги виждаме, колко хора започват да се изгордяват, че имат хубава маса, започват храната е много пълна и виждаме колко хора започват да се снимат пари. О, аз съм най-големия милионер. Виждаме колко хора започват да се снимат, че имат най-хубавата кола. О, виждаме тая работа. О, каква къща имаме, какви имоти имаме. О, виждаме тая работа. Хора, помислете, когато дойде Небесното царство, какво ще стане с вас? Днеска ви има, утре ви няма. Днеска ще едете, утре няма да ви има. Знайте, че Небесното царство наближава. Всичко, което е написано в Библията, то е истина. То е доказано, че много хора ще изпадат в изкушение. Много хора не знаят какво правят. Много хора ще почват да се мразят помежду си, ще си прибиват семействата си. Ние виждаме какво става. С този COVID, който не е, как да кажа, хората вече са променени. Ние виждаме какво става в наша държава. Защо? Защото не вярваме в Исус Христос. Не ходиме на църква, започваме да извършиме прелюбодейство, започваме да извършиме омраза и завист. А знаете, че омразата и завист и започваме да се изобяваме един на друг. И това го виждаме. Ние виждаме какво става в нашия свят. Ето това е държавата.
не е държавата, а когато не четеш Божията воля и не четеш Библията, ние виждаме, че Библията седи в шкафчето, а вместо ти да прочетеш тази Библия, да видиш какво направи Исус за тебе, как умря на кръста заради твоите грехове. Исус Христос е платил цената всеки ден, когато ние виждаме, а не да се ставаме в увона, преструваме, че говориме най-хубавото богослужение. След това отвънка започваме да въртиме кючеци, започваме да гледаме жени. А знаете ли колко много християни започват да викат: аз не гледам порнография. Много хора го правят това. Знаете, хора, признайте се, порнографията е нещо гадно. Това се казва прелюбодейство. Това се носи най-големия съд. Аз съм ги виждал толкова християни, които го правят. Започнаха да прелюбодействат един на друг. Хора, не го правете. Небесното царство наближава. Радвайте се сега момента, че вие живеете тук на тази земя. Че вие сте създаден от плът. Ето това, което ви е създал. Главата, всичко. Той Бог може да ви отнеме сега. Не може ви да си въртите ключеците. Сега в момента се радвайте, че сега вие сте само гости на тази земя. Вие сте само гости на тая земя. Вие не знаете какво правите. Извършвате омраза, завист или каквото ще е там. Но Бог си знае тази работа. Той го вижда. Колко християни не са били променени. Бъдете благословени. Бъдете насърчени. Всичко, което е написано в Библията, започва да се избъдва. И то е истина, хора. Истина и е доказано, хора. Това не е играчка. Библията, което е написано, вижте какво става по целия свят. Как започва да има земетресение, как започват вълни, много неща започва. Вие какво си мислите? Всяка година, когато се получава, вече започва да има бедствия. Още. Що? Защото ние се злобихме чрез пари, чрез коли, чрез много неща. Започваме да мислиме как да си нахраним и газовете си. Извинявайте, че така говориме. Ето това е. Вместо ние да четеме Библията, да бъдем спасени, а в къщи, отиваме в къщи, започваме да говориме глупости. Ама той е такъв, он е такъв, виждаме как въртат кючеци, ама той е такъв. И след това от църквата отиваме на богослужение. О, Боже, прости ми. Няма да ти прости Господ. Знаем ли колко християни не са променени? Как отиват навънка и почват да пият бира? Аз ги виждам такива хора. И след това отиват на църква и казват: не е така. То е така. И след това казват: не е така. То си е така. То си е доказано. Бъдете благословени, бъдете насърчени. Гледайте нашия християнски канал Радио Студио Младен Генчев Певеца. Нашия християнски канал, който пише Радио Студио Младен Генчев Певеца, вече е семейен канал. Той се казва Семейство Генчеви. Бъдете благословени. Амин.